Здравейте хора, аз съм Fire Dragon. Днес ще ви покажа първия епизод на Clash of Clans. Приготвил съм си армията, ето я, за една атака. След това всеки път ще апгрейдваме нещо. Този път ще апгрейднем Archer Tower на левел 5. Въпреки че ще чакаме 12 часа. Така, нека да започнем атаката. Сега ще го спра на пауза, защото ще има доста голямо търсене на подходящ човек. Ето, мисля да нападам този, защото е много слаб. Доста слаб си, признавам го. И да започваме. Слагаме 10 стрелци. Добре, не 20, защото всеки друго в момента. Добре, готови сме. Сега трябва да отвлечем. Всъщност да разбием това нещо. И да сложим просто да нападат. Ох, дано да се получи, защото много искам. Се трябва просто да унищожат Air Defense и пускам... Да, вече мога да ги пускам. И вече всичко е отишло. Абсолютно всичко. Ето, джайантите ще разбият всички дефензи, балоните също. И това се получи доста добра атака. Защото ще вземем доста пари. Има доста стрелци, доста барберени, така че набързо ще го унищожим. Има много лоша защита този. Трябва да се я подобри. Почти всичко му взехме. Остава 9000, 26000 елексира. И това беше края. 100%. Така. Сега си направим армията за другия епизод. Ето я. И както ви обещах, сега да апгрейднем този Archer Tower. След 12 часа ще е готов. Сега може да изиграем една битка. Идеално. Още една. И ако иземем 3 звезди, ще е супер. Така пак ще го спра на пауза. Най-накрая намерихме нещо, което много лесно може да унищожим. Ето тук слагаме стрелците. Тук слагаме джайантите. Тук барбериани малко. И тук слагаме волоните. Защото това ни е доста лош противник. И това е обречено. Ето, обречено е. Имаме си стрелци и доста барбериани, които цепят много бързо. И ще си вземем и елексир и всичко. Другия път ще си помисля дали ще слага Air Defense там. Така. Почти сме готови. Сега просто трябва да сложим това. И това вече сме го разрушили. Хайде стрелците дано по-бързо да го разцепят.
И да, това беше неговия край. Не взехме много трофеи, но все пак взехме 3 звезди, което искахме, за да получим ресурсите и за да ги колекнем. Ето. Добре, това беше от мен. Fire Dragon. Чао, чао!